Здравейте, мили Бахаривота, и добре дошли във втори епизод на Five Nights at Freddy's Into the Pit, където днес ще продължим играта и трябва да вземем телефона на баща ни, за да се обадим на майка ни, да кажем, че той по някакъв начин е обладан от Уилям Афтън или не знам кой беше там в него. Ако проекта ви харесва, искате още епизоди и то по-често, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Харибо. И нека сега започнем да видим какво става в нашата къща, какви неща може да видим. Тук имаме That got me this lava lamp from, the yard, from a yard sale pretty retro, but I thought it was cool. Значи това е някаква лава лампа, която баща ни е взел от някаква разпродажба. Тук може се крием под леглото. Добре. Сега в момента виждам, че значи ние рисуваме тези аниматроници, обаче не знаем какви са. Нали, не знаехме, да, по-точно вече знаем. I got more important things to do than homework. Имам доста по-важни неща да правя, освен нали, домашното. Добре, тук мога да изляза, нека какво друго можем да бутаме. Тук имаме огледалци. Имаме... А, вентилатор. Won't need this fan now that summer's over. Няма да ми трябва този вентилатор сега, като лятото е приключило. И може да се крием. Ми добре, нека да отидем да видим. И още ми е интересно как ще работи това с звука, където имаме долу въгъла, където е. Това би трябва да е изхода. А, не. Чакай, всъщност аз имам... карта. Значи сега сме в първия коридор, има и втори коридор и там е нашата стая. Мога да им до таванската стая. Чакай, нашата стаята на баща ни, а тя е мастър бедрум, предполагам, която е точно до нашата. Значи нашата стая е Oswald's room. Добре. Тук може се крием, има някаква книжка. So many numbers, this must be a phone book. А това е някаква... книга с телефоните. Едно време имаше такива. Тук мога да им до таванската. Има пропускачка. This looks like it makes a lot of noise. Значи това прави доста шум. Добре, това може би ще го трябва да го използваме после да привлечем нашия баща по някакъв начин. Не, може да им горе? Можем. А, падна някаква маска на Фредди, майче. Има тук някакъв стол. Mom used to rock me to sleep on this when I was a baby. Значи майка ни е приспивала на това столче, като сме били бебе. Добре, тук май че има телевизор, не, а не, просто светлина от отвън. Кое е това, някаква играчка? This looks like it makes a lot of noise. Това прави доста шум. Добре, а и тук може да се крием също. Ето тук има нещо. Looks like there's a battery that got left inside, might as well take it with me. Значи тук е някаква батерия и може да я взема за всеки случай. Добре, значи почваме лека полека вземем батерия, значи тук може да извикаме чудовището, може да се скрием. Какви са тия шумове? Какво се случва? Нещо гони ли ме в момента? Не знам, между другото. Я имам тая маска долу. А, може ли да... Не, не мога да я взема. What? А, мога да я взема. Преди маск. Добре, какво прави? Why would anyone want to look like this thing? Tradable. А, мога го... Нали, мога го дам на някой се. Т.е. някой ще го иска. Пламе тук, добре. Да, трябва да се обавя на майка ни. Добре. Аде, чакай, исках да видя всъщност така. Dining room. Добре, накратко ще се опитаме да погледнем всяка една стая. Всеки дневната. We keep the board games we play for family fun night here. We used to go out, but now we just play board games at home. Значи тук пазим в това бордовите игри. Преди като сме играли, обаче сега просто се стоим вкъщи. Окей. Okay. The year is still the same, thanks календар. Значи годината е съща, бъде ти календар. Добре, радиото. Това прави доста шум, да, не трябва да го пускаме все още. Тук има The fancy dishes we only use on holidays. Значи тея луксозните чини и чаши, които използваме само като има някакви празници. Интересно, като тези неща я чуваме. Добре, да отидем тук. Това има телевизора, мога ли? Това прави много шум, да, прави толкова ли не прави шум, човек? There's a picture of grandma on the shelf, she still lives nearby. Иначе има снимка на баба ни там, на тя рафчета, тя все още живее някъде близо до нас. Бе, финалия епизод пробах се тръгна и ми позволи. I don't want mom coming home to that thing alone. Не искам майка им да се връща сама, нали, пред това същество, което е в баща ни. Мога се крия. Оттатък не видях дали някъде мога се крия, между другото. Хладилник? Нещо има ли в него? Това е телефона на майка ни. Добре, да го видим. 555-5683.
По-добре да не го губя отново. Блендер, това ще прави много шум. Да, значи по някакъв начин трябва да го извикваме. Имаме котешка храна. Да, нямаме котка между другото някъде, не знам къде. Защото тя избяга, тя се стресна. Като усети, че баща не е обладан. Found a battery for my flashlight in this cabinet. А, батерия за фенерче. Не съм правим фенерче, ама ние нямаме все още фенерче, не сме го взели. Един тук. Нека отидем в basement на долното етажче. Какво има? Някаква дрелка. This looks like it makes... Да, това прави доста шум. О, батерия. Да, вземаме доста батерия. Кое е това? These dusty old boxes have been down here for as long as I can remember. Някакви кутии. Взехме някакво въже. Не ме страска и така, бе. Взехме... Кое е това? Weight resistance mechanism. A series of weights and levers that can resist a joystick's movement. Ой, че какво? Това ще е някакъв пъзел. Нататък тук му се крием. Мисля, че сме готови или поне всякакви неща успея да погледна, които можем. И трябва да отидем към спаната на баща ни. If that thing stood here, would it be a rabbit in the reflection or my dad? А ако се види в огледалото, дали ще е баща ни или заека? Не знам всъщност. Това ще прави шум, да, тук му се крием. Какво има? Mom keeps her medical scrubs in here. Did she leave this battery? Тя ли оставила тази батерия, майка ни? Ами не знам, вече имаме 4 батерии. Мисля, че тук трябва да отидем, нали да? Какво трябва да правя? I saw that phone on the nightstand, but I need to find a way to make that thing leave. Той каза, че е видял телефона, аз лично гледах това същество на леглото как е легнал. И сега трябва да накараме по някакъв начин да напусне стаята. Maybe I can start a little with a loud noise. Better go hide. Добре, нека се скрина, да видим как работи това, интересно ми е. Значи там трепери вратата, това идва. И след това къде ще отиде, това ми е въпроса. Къде отива е, човек? Добре. Нека бъдем внимателни. Значи търсим телефона. Ето го телефона. Open. Нека не се. Open phone. Contact list. Едно. А няма никой. Navigate. Добре, чай видим се. Как беше телефона? 555. Значи 4 петици. 683. Нека не се. Значи. 683. Call. Enter. Ало, мамо. Ела тук, че тъде, не идва и всъщност. Ало. Мамо, мамо. Това е, нали, спешно. Какво се... Какво става? Татко е, той е нещо... Не му и наред. Добре, и сега се прибира. Ох, боже мой, че сте отвратителни. Че, трябва да се крия ли? Ето крия се. Мога ли мърдам камерата? Не, не мога. Това е. Което получавам, това е. Какой ти? Ние гледаме в момента под леглото. Тя крака как не решат. Ужас. Добре, сега ми дава като задача да я посрещна. Така, дат мъдбимон. Това трябва да е мама. Добре, нещо друго, моля ви да тука. Ама. Один мяз, бе. Добре, някакви снимки на семейството ни. И тук в другото. А това тук го извикам. Не, изчакай. Много дрехи има. Добре. Това какво е? Дълга сим. Нещо да не се вижда специално тук да свети в тъмното. Не. Нека се светнем. Това не знам къде е. Предполагам, че трябва да отидем до входната врата. Здрави! А тя е медицинска сестра, нещо такова работи.
Мамо, тати... Че, that's been kidnapped and replaced with... Татко са го отвлекли и са го заминали с... Това нещо, светещо очи. Kidnapped, replaced, is this some kind of a prank assault? Нали, това някакъв базик ли? That looks fine, you should know better than to fake an emergency while I'm at work. Нали, изглежда ми добре, трябва да не се базикаш те, докато съм на работа. Но не можеш ли да го видиш? I see that that is fine. Виждам, че баща ти е добре. I don't know what's gotten into you, but go to your room and calm down. I have to get back to the hospital. Не знам какво става с те, обаче нали успокой се, върни се в стаята си там. Аз трябва да се връщам в болницата. Но, няма но. Стаята, изпиш. It's all up to me, I guess. Еми, явно всичко ще зависи от нас. That has to be stuck in the ball pit, I got to get back to Jeff. Значи баща ни трябва да е там в това с топките, където е. Трябва да се върна в пицарията. Бери, как ще го направим това? Find a way to escape. Еми най-лесен начин е буквално през прозореца. That latch is rusted shut. I think I can still unscrew the bolts though, I got to find... трябва ми отверка. Къде ще има отверка? Со, аз на всяка я проверих най-вероятно в, това, в долния етаж. На тавана няма да има сигурно. Тук какво пише? Get back to that, meet mom. Да, да, добре. Моля ли сега да отида тук? Сега толкова видя, сигурно ще поводе и по някакъв начин. Сега е в другата стая наляво. Бре, къде ще има отверка? Някъде има стълба. Да стигнем прозореца. Ме добре печага, ама не знам къде има стълба, не знам къде има и отверка. Стълба? Добре, стълба трябва да има на тавана според мене. И къде е котката? Ето е котката. Не, маник. А че е тос. Чай, мога да се обая на пицарията ли? Мисля, че беше 3 петици и 4 тройки. Моля зона направо ти тук. Чай сега видим. Как е? Бряло не става. Не, спокой се, спокой. Искам от тя горе. Бързо, качвай се. Ай, тя стълбата. Бля, нека се скрия. Какво е наше са стреснали? Ай, сега това идва. Swap the spiders, какво? F. S. Да имам мини игри. Мерт, това е интересно, това е малко път да и... нали, разчупва играта. Не е просто криш се, стоиш и чакаш. Нали, пак чакаш, да, но трябва да си вършиш някакви мини игрички. Добре, значи тук ето е стълбата, буквално до прозореца е виждан стълбата, ама що не, не ми дая да я взема, сигурно, защото ме гонеше тоя. Бе, сега ще го изчакам да се махне. И сега. Предполагам, че мога вече да направя нещо. Да, я да видим. Оу, ладар. Дроп ладар. Сега да пробвам да сляза. А това е там. Не е мурац. Нема виждай. О, мисля, че трябва да отида и тука. Да, мисля, че е в кухнята. Та е стоба как. Добре, трябва да съм и малко тихо, трябва да слушам. Не. А, баш. Добре, той е път гардероба. Някаква произволна стълба на там, не обръщай внимание, молеца. Stay out of sight. Е, как? Добре, това малко не го разбрах. Се трябва да стоя там, където не ме вижда. Обаче не разбрах какво направих, някак си явно стана. Добре, се отива долу. Сега ми е момента да взема стълбата.
Бързо, бързо. Значи стълбата е там, прозореца. Не, не виждай, не виждай. И бавен, въобще не си толкова бърз. Добре, исках да открия и такова. Kind of to get me. Добре, достатъчно дълга е. Служа ли? Исках да открия и отверката, ама най-вероятно ще има на друго място отверка. А, всяко време? Карта има! Navigate. А, че може да си избирам. А, значи има нашата къща, училище, библиотека, пицарията и дамил, което е, да го кажем, някакъв завод. Ето е по-лесно. Добре, значи... Целта ни е да отидем в Болпита, тъй че нека отидем там да се върнем в миналото. Нощ първа. Ето мога да погаля котката, ако съм до нея, ама тя беше на... Това, на... На хладилника отгоре не ми даваше. О, печага. Какво правим? Имаш ли отверка ти? Късно е, знаете, че... късно е, що си тук. Знаеш, че... знаят ли родителите, че си тук? Да, татко изгори вечерата, просто трябва ям пица. Какво правеше? Нудли. Ау, аз си един да баря... Какво е? А, т.е. You forget to add one thing to smell home's fur. Да, малко се очудиш как тъй нудлите ги е изгорил. Но все пак ако забравяш, слагаш вода нудлите, явно става лошо. Бре, я да видим тук какво имаме. А, значи показваме кои врати са... А, показваме кои врати са заключени, добре. Чай има backstage, има и basement, аз там не съм ходил, мисля, че. Бре, тук може да има отверка, защото мисля... А, имаш нещо там, кайде. Не видях. Кой е това? I've never seen Jeff use this before, but it's been so that things... А, ние сме го виждали да чисти пода. А тук какво има? Някакво... Някакъв... Да, знам. That puddle looks like it's been here for a while. Някаква локва. Hope it doesn't seep into my shoes. Добре. Ей, тук е заключено. Добре, покажа ми го, че е отключено, но аз въобще не съм дал тук. Тъй, че нека продължим сега. И тук имаше нещо. Now I know what the stage was for, still you can't believe this place was some kind of animatronic fun house. Да, сега вече е видял какво представлява това място, като е било преди, не може да повярва. Къде е това? The favorite of Miro is even creepier. Аха. Защото тези неща ги видяхме вече цветни, като са били в хубавия им вид, сега ги виждаме в нали, гадния им вид, като вече са били изоставени. Окей, сега трябва да открием баща ми. What is that a kid crying? Maybe they need help. Това дете ли е, което плаче, може би му трябва помощ. Чакай, това някакви топки. А, взех някакви дървени топки. О, боже, какво има тук? Нещо с интерес, не мисля, че те. Добре, тук какво има? They look even creeper, torn apart like this, like the shelf of some kind of hunter's trophy display. Значи изглеждат много по-странни, като са разгубени, защото на тези рафчета имат всякакви техни части от аниматрониците. Ето ги долу, само главите са върху тях и другото е цял аниматроник. A fuse block, that one showed me how to use one of these. Намере, тук това, I don't think this would help. Но, значи ако спре тока, тук трябва да имам да го пуснем отново. А ето това издава шум. Looks like they were trying to fix this one, hope it stays broken for... Явно са се опитвали да го правят това. Да но си останеш чупен завинаги. Хиха стобиха. А, това е... Чакай, това е портмонето на баща ни. Одос хиба и хисван шобект. А, едно от пет. Я му трябва да мерим пет негови неща. И нещо стане, да я знам какво му правим. А, това са някакви снимки. Добре, това не мисля, че тече е скрано. Някакви хубави спомени си връща той. Тук отключен ли? Не. Чакай, where did this three... Чакай, къде са отишли тези трите? Трите аниматроника, ами не знам, човек. А тук чуваме да плаче някой... О, не, той е хванат в това. Ще трябва да помогнем ли, бе? Help me, I can't get out. Помогни ми, не мога да изляза. Еми, майче ти е писано вече. Как въобще влезе вътре? Something grabbed me and stuffed me. Нещо ме хвана и ме натика вътре. It feels like the suit is going to snapshot. Усеща се все едно, че нали, аниматроника, нали, костюма, не? Ще ма смачка. I think I can lose on the bolt with a screwdriver. Ето отверка! Трябва ми отверка!
Дали ако бях открил отверката по-рано, щеше да ми в доста по-голяма полза в момента. Добре, нека не сега трябва да търсим. Чай, кога е заключваме? Даваш ми го да е отключен? Еми, явно не е отключен вече. А има ли нещо, което ме гони в момента? Тук не иска да отвори на Фоксито, защото го изстрах. Кое е това? Някаква монета? А, толкън, мой да играем. Arcade Machines, да. А тук подаръка, моля го отвори. Ей, още не мога, чек. Ай, го това ще ми иска. Да, трябва ми пак отверка. Значи тази отверка ще ми е доста важна. Чай, и това е заключено. Че къде мога да отида да открия нещо? Значи отидох отзад. Нека да отида отзад отново, защото може би сега ще ми го даде вече да взема отверка. Ако има, здрасти, нямам нищо за тебе в момента. За съжаление. Я да пробвам и това. Да, добре, заключение. Нека и това го цъкна. Преди, чай, какво? А, батерия ли иска това? Не, какво иска това? Въжи. Батерия? О, омагнес се спънах. Нали, това защо го активирах обаче? Изгубих си едната батерия и все още нямам фенер. Не, заключваме. Хазда... А, Джеф! Омага е, човек. Добре, сега трябва да се върна в сегашното време. Нали, като е лоша пицарията, като е гадна, разгубена вече. Да взема ключ от Джеф най-вероятно. И да се върна в миналото и да се отключа. Аха, добре. Pick a plastic ball into the door frame. А вкарах гол някакси. Трябва ми да дадеш ключ. Той ще ми каже, ключа го оставих на Марс и не. Имаш ли ключ за долния етаж? First the ball pit на добесната и that board. Толкова ли ти е скучно, че го питам за всякакви места в сградата? Да, искам да обикалям. Нека направим сделка между теб и мен. Едно пее в ротрашен в ръгато дъмпа бък. А, сега ще трябва да му хвърлям буклука. Go take the trash over there out and give you the key when you get back. But take... А, фенерчена накрая. Добре, значи трябва да му хвърля буклука. С това да се върнаш, ще даде ключа и ми даде и фенерче даже. The battery is pretty low. Dig around the trash if you run out probably all sorts. Добре, значи намерим още батерии. Toggle. Това ли фенера е? Hold F to replace. Е, че свети, да бе, добре. Дъмп, а ето го букука. Добре. Елен, какво пише на букука? Smells like rotten pizza, мирише като развалена пица. Добре, нека не се на всяка ли мога отида и да ме телепортира. Да, значи трябва да отим на... Мисля, че Дамил? The noise meter shows how much noise you or your surroundings are making steak. Кое, да, значи трябва да сме тихички. Дъмп да траш. Кое е това? Батерия. Не трябва хабя батерията на... Добре, за какво ми дай FNR тогава? Еми, нека ходим в тъмното, предполагам. Кое е това? Rat trap? Капан за плъхове? Jeff needs to buy more of these. Добре. Jeff трябва да си купи още такива. Кое е това? Дамил closed down 3 years ago, almost everything else in this town has been closed since. Значи, откакто и затворила тая фабрика, тая завод, всичко друго се и, нали, развалило. Добре, нека не се тук. Да хвърлим до кука. Нещо друго има ли? Ама, чакво. А, просто такова. Добре, нека се върнем. If you keep losing, try not to get caught. Ако продължаваш да губиш, опитай се да не те хващат. Вау, какъв съвет. Някакъв съвет, който аз бих дал. Добре, Джеф хвърли букука. Да, да, here's the key, аз промисля. Добре, даде ми ключа. Аз тука между другото. Ай, тука мога отида. Да. Нека им в сегашното време или в миналото ще има отверка. Би трябва в двете сега. Да се взема две отверки, що не е, човек. Тук цената работя с другата защита. А гледайте какви същества ме преследват. Я да видим се. О, ще трябва да избера кой предмет. Къде е това ключа. Колко е тъмно. А къде ми пише? Я чая между другото. Еми не ми пише колко е батерия. There seems to be a battery. А, батерия, супер.
Ето тук има пак такава шахта. Тук не мога да отида. А, може има. А, значи тук батерията е много гадна. Чак е хванала ражда. Добре, еми значи наистина в миналото ще трябва да отидем. Да се взем хубава отверка с батерия ли май казах? Да, да му бърках се. Отверката е ръждясала. Това искам да кажа. Един как съм вкарал го, някак си от тук да знам, не разбрах. Някак си просто гритах ги тези топки и се получи. Те, ядем се. Ето го ключа. И тук е страшно. А това му извикам. О! Не, стига е, човек. Моля, взема просто отверката. Оф, то не е тука, нали? Може се скрия. Чувствата е ни точно, което ми трябва. Hold F to replace. Добре, изчакай. Тя батерия много бързо свършват и този фенер нищо почти не прави. Точно заради това в първи епизод си осветлих малко повече това, играта. Добре, нека го спасим той или поне да се опитаме, ако не го смачка това нещо. Ето, отверка. То това не е ли един от нашите приятели? Мисля, че да. Или де да знам. Омага, спасихме го! А не, някакъв друг си май. Thanks, thought I was gonna be stuck in there forever. Мисля, че ти бъда заклещен там винаги, завинаги. One second, I was talking with my friend and then... Една секунда си говорих с приятелите и тогава и след това... Oh, that sounds like him. He might be in danger. Come on, we can find him together. Може го открием заедно. Ма това не е ли... Never mind, let's get out of here. Сетай, нека се махаме от тук. Wait, I'm looking for my dad. Чакай, търся баща си. You haven't seen a tall man wearing a blue shirt, have you? Не си виждал, нали, описал баща си. You mean like an adult? No, I haven't. Не, не е виждал. Walkman, I wish I could help you, but... Иска ми се да ти помогна, обаче... О, не! А, къде трябва тя? Escape. Добре, моля се махна от тук. Бягай! Отивам в бъдещето. Това е, че толкова основни неща стават, човек, че направо не знам вече къде отивам. I didn't get a lot of time to look for that, but I got to think of a better plan first. Значи, не успях много време да търся за баща ми, обаче ми трябва някакъв по-добър план. Съжалявам, тате, ще се върна по-късно. Go home. Сега пак трябва да се прибера, ли? Добре, чакай. Имаме отверка. Не! А значи като държаш shift. Чакай, какво сега са с него ли? Това са изминали дни. Снимка. Омага, наистина. А ние го съндуваме, добре, добре. Котката! Ой, той при нас спинка. Да, всичко това е било сън. Явно трябва да започна деня. Добре, ето тя погаля. О, миличкото. You can pet the cat. Don't jinx yourself. Айде пак. О. Да. Значи беше изписало, че като спринтирам, мога да минавам директно през врати без да ги отваря. Значи това обяснява доста неща. Get breakfast. Значи... It makes go here and makes a lot of noise. Is it scared that fit in, so he was in the basement. Значи трябва да закуска. Добре? No way, няма начин. Добре. Поиска котката, искаш ли ти закуска? Значи знам къде ти е твоята храна. My rising sixth grader has... А, значи мисля в 6-ти клас. Добре. Значи майка ни вика, станал се накрая. The first day of school, are you still asleep, young man? А, вече сме на училище. I hope not, I had the strangest dream about it. Имах, надявам се да не спа. Все още имах много старен сън за татко. Не се пресняй, баща ти е добре. Той те чака в, нали, там, на масата. Какво? Моля взема, не мога да взема това за котката. Искам да я нахараня. А тук има ли нещо друго? Адрен пече да я знам с джибериш. Мене нищо интересно. Мога се. Мога светна. Не мога на разлика, защото е през деня вече. О, не. Maybe I'll just keep breakfast. Явно ще пропусна закуска днес. But your dad wanted to eat with you this morning. Но баща ти искаш да закусва с тебе тази сутрин.
Maybe another morning. Може би някоя друга сутрин. Well, don't forget your lunch, so you don't starve today. Не се забравя обяда, да не загладуваш днес. Гет, ако отида към него... Здрасти. А, той просто ме гледа. Ха-ха. Нищо мое направиш. Ха-ха. Играта е да е направена. Ха-ха. Добре, къде ми и това за... Ето го. Благодаря. Go to school. Мере, моля ме през тебе отново. Не ми обръщай внимание. Аз стоям на училище. Ето тук. Да мога се върна и майка ми да е жива си още. Еми, добре. Значи заради това има... А че исках почтата ви, дали ще ме даде, ама не. Училище, вау, нека да отим на училище. Hold F to reload. Да, това го знаем как се зарежда батерията на фенеричето. Клас от 4, само 4. I can't stop thinking about that thing. Не мога спра мисля за това нещо. Е, виж ако just run away. Искаме се просто да избягам. Who could eat lunch at a time like this? Кой може да яде обяд по, нали, в такова време? Еми те не ги знаят те неща, които се случват в нашето семейство, тъй че те си ядат. Mischievous accomplice. Не знам кой ми говори. You sure that's a good idea, Jet? Мисля, че това е добра идея. Уе. You can leave if you're gonna be such a chicken. Може да се тръгнеш, ако си толкова страхлив. А, за пиратките. Вау. Хей, кой го направи това? Може би той е с запалката? Не знам. Бягай! Сега остава нас да на... по някакъв начин да... А не, ще играем. Check out what was left behind. О, да видим какво е останало тук след пиратката. Но, мисля, че тук ще бъде това видео, хора. Така че в следващия епизод ще видим какво се случва тук в училище. Да има яде картата? Еми, няма толкова много неща. Очаках малко повече стаечки да може да гледам в училището. Но, каквото такова. Тъй, че явно тук ще бъде интересно. Но, хора, ако ви е харесало видеото, искате още подобни видеа и по-скоро, ударете бутона за харесване, а време станете Haribo. В GBLG може спойте кода Haribo за още 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, дори на вече намалени продукти, така че всякакви линкове е долу писанто в коментарите. А септември месец ще може да се видим в София, защото ще има събитие G-Fest, така че може да вземете билети отново в описанието и в коментарите. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и довиждане.